С песни, танци и изработване на мартеници, мълчугани от Обединен детски комплекс Благоевград поканиха Баба Марта и Пролета в Благоевград. В образите на Хитра лисица, Мечо, Зайо, Катеричка, Рунтавелка и самата Баба Марта, третокласници рецитираха стихчета и изпълниха любими детски песнички. След програмата хлапетата се насочиха към работилницата за мартеници, където техният ръководител Лидия Обретенова им показа как се използват белият и червеният конец, за да се направят мартеници. Изненадващо третокласниците от своя страна пък бяха много вещи не само по изработването на мартеничките, но и до традициите за самият обичай.